Здравейте! Днес искам да ви покажа машината за рязане и релеф Big Shot. Ето това е машината. Ето това е от предната страна. Виждате, тези две камъчета са ужасно сладки. Ето това е и отзад. Отдолу машината има гумирани кръчета, които да я правят още по-стабилна. Като цяло тази машина е изключително стабилна. Като виждате, просто няма мърдане. Към комплекта тази дъжка, която виждате, това камъче също, ще бъде отделена от самата машина. Трябва да си я сложите просто към машината. Става много лесно и бързо. И това е единственото, което трябва да правите като сглобяване. Към машината ще дойде, ще пристигне още към нея в комплекта и тази мултифункционална платформа, която представлява ето това. На нея ще видите илюстрации на различни видове шаблони и как да си направите вашия сандвич. Като сандвич имам предвид, което ще правим след малко, а именно кое след кое да сложите. Ето ги илюстрациите. Те са направени за да ви покажат и да ви подскажат горе-долу на кой етап, тъй като виждате, че има две страници, етап 1 и етап 2, кои от тях да използвате, когато си правите вашия сандвич. Освен тази мултифункционална платформа, в комплекта също има и две такива акрилни плочи, предполагам, че това е плексиглас, които всъщност това са плочите за рязане. Искам да кажа нещо на всички, които отскоро имат Big Shot. Ще забележите, че още на първото рязане тази плоча, която в началото изглежда супер, веднагически знам, че моята изглежда вече доста употребена, но ще видите, че още на първото изрязване ще останат белези върху самата плоча, която е. Това не трябва да ви притеснява, това е напълно нормално. И единствено плочата е това, което е консуматив всъщност към тази машинка, защото мултифункционалната платформа няма изхабяване. Единствено това е, което някой ден ще замените, като може би една плоча ще ви издържи към, зависимо за колко много режете, но може би към година и нещо. Че това е първото, което исках да ви кажа, да не се притеснявате за всички тези белези, които ще получите отгоре на плочата си. Другото, което много хора ме питат, има ли значение коя е горе, коя е долу. Всъщност може да режете и на двете плочи, те са абсолютно идентични, едни и същи, но тъй като резервните се продават в чифт по две, е икономически по-изгодно едната плоча да си я оставите за долна, а другата всъщност, на която ще има допир с шаблоните за рязане, да си оставите. Не долна, а може и горна, зависимост как ще ви е по-лесно да режете. Но имам предвид, че едната да си оставите за рязането, за самото рязане, а другата да си я пазите чиста, защото след това, когато си купите резервните подложки, да може просто да си смените едната, а да не е нужно да сменяте двете. Другото, което е за тези плочи, след няколко месеца, примерно, ще видите, че самата плоча започва да се изкривява. Или виждате за какво става въпрос. Хубаво е, когато режете, примерно да кажем сега, ако режем ето така, по този начин, след това на другото рязане, да кажем да обърнете обратно, след това да обърнете така. Разбирате ли, през цялото време просто да се обръща, за да не се получава много изразена разлика в самата плоча. Това е за плочите, това е което пристига със самата машинка. И за да работите с нея ще ви трябват папки за релеф, за да правите релеф или текстурни плочи или нещо подобно. И всъщност и шаблони за рязане. Така че това е машинката и сега ще ви покажа как да използвате. Първото, с което ще започнем, това е придаване на релеф с папка за релеф от този тип. Аз мисля, че преди съм казвала за него.
Всъщност това е пластмасова папка, на която едната страна е повдигната, а другата е вдлъбната. Поставяте си листа по средата. На тази мултифункционална платформа, за която споменах преди, ще видите как да използвате папката за релеф. Значи може да поставите на без нито един таб или може да я поставите на таб 1. Всъщност, колкото по-дебело става тази платформа, нали, продължава нагоре, толкова по-голям ще бъде натиска. Затова сега ние ще го направим на таб 1. Ето виждате. Не, всъщност ще го направя първо на без нито един, за да видите каква е разликата. Сандвича ни е следния. Първо е мултифункционалната платформа, след това една плоча за рязане, нашата папка вътре с картона, който ще му предадем релеф и минаваме така. Ето виждате релефа, който получихме. Значи пак казвам, това е, виждате, без нито един таб. Тоест, отваряте всичко. Ето това е релефа, който получихме. А сега искам да ви покажа и какво ще стане, ако сме на таб 1. По същия начин слагаме си една плоча. Нямам точно същия лист, но отново нашата папка с картона вътре и още една плоча. Ето, това е, което се получава на таб 1. Ето и миналото, за сравнение. Просто на второто, което направихме, самият релеф е много по-дълбок. Но всъщност всичко зависи от вашата машинка, защото най-добре е да пробвате, за да видите, тъй като всяка е калибрована отделно, нали, по различен начин. Понякога се получава така. Така че най-добре и всички момичета, които съм гледала в интернет, препоръчват най-добре да пробвате сами вашата машинка и ще видите кой резултат повече ви харесва, за да знаете да използвате него. И пак казвам, сандвичът, който използвахме с папката за релеф, беше или таб 1, или no tab, или без нито един таб, една плоча, картона заедно с папката за релеф и отгоре още една плоча. Това беше. Ето това са шаблоните на Spare Painters. В момента да видя дали мога да ви покажа. Значи, ето това им е опаковката. Ето това ще получите. Ето виждате отзад. Това всъщност са шаблоните за рязане, които също ще им предадем релеф. Взимам ето този шаблон. Сандвича, който ще правим, е следния. Мултифункционалната платформа, една плоча за рязане, отгоре слагаме шаблона без значение всъщност дали острието ще е надолу или нагоре. Аз използвам по този начин острието ми да се пада нагоре. Хартията, която искаме да срежем и горната плоча. Няма да се притеснявате, ако чуете някакви странни звуци или пукани или нещо подобно. Това е просто когато се зарязва хартията. Това е полученото изрязано елементче. Ето го.
И пак казвам, сандвича е мултифункционалната платформа, една плоча за рязане, нашия шаблон, отгоре хартията, която искаме да срежем и още една плоча за рязане. След като изрязахме вече нашата формичка, ето това, което получихме, правим следващия сандвич, по-точно той ще е почти същия. Пак сме на етап 2, имаме една плоча за рязане. Слагаме нашия шаблон с острието нагоре, т.е. с режещата част нагоре. Значи това, което аз ще покажа е, ако нямате на Spellbinder силиконовите подложки, примерно имате черна силиконова подложка на Sizzix. И така, слагаме силиконовата подложка отгоре. Това, което ще покажа е обикновен картон 160 грамов А4. Просто съм си направила тук, виждате, 3, които съм прегънала наполовина. Ставям отгоре. Това е просто от единия комплект зад по страна, който го използвам, тъй като е малко по-дългичък за захващане. И минаваме това през бигшота. Сега ще видим какво се е получило. Махаме подложката. Светлината не е много добра, но ще се пробвам да... Това е всъщност задната страна на нашия елемент. Обръщаме го обратно и ето така с едно натискане той пада. Ето това е релефът, който се получава. Виждате отстрани като рамка. И така, за всички, които нямат силиконовата подложка на Spellbinder, използват черна обикновена на Sizzix, т.е. на Sizzix, то няма някоя друга. Сандвичът е следния. Мултифункционалната платформа, една плоча за рязане, нашия шаблон вътре с елементчето и с режещата част нагоре. Отгоре слагаме силиконовата подложка. Ще им използваме тези просто 3 листа А4 изкънати наполовина и евентуално от вас зависи да си сложите и още едно отгоре или ако искате още един лист, направо може да си сложите, както се решите.